Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, за хората, които не знаят, на 25-ти този месец ще направим последният стрим за месеца, където ще направим и раздаването за 100 000 във Facebook. Раздаването ще бъде доста голямо, ще има около 20-30 игри, така че ще има доста печеливши. А вие, ако още не сте ме последвали във Facebook, може да го направите и, разбира се, да дойдете и да участвате. И най-вероятно днес ще кача нов TikTok, така че може да отидете и да го гледате. Разбира се, ако успея. А сега да започваме. Когато звъня на Вера след казино... Много съм зле, много страдам. Ти предполагам, знаеш, и може скоро да се погубя. Аз съм казал на Рейхана. Кой? Там да направи нещо. Давно да направиш, от да си заминавам. Много съм зле. Заминавал си. Еми, така е като свършиш парите. И нещо друго, като стана дума за казино. На 25-ти също ще бъде и откриването на моето казино. Да, Наско е мега якият, много е готин, истински мъж е. Изобщо няма нищо общо с... Тези планковци от училище. Е, много ясно! Има си апартамент и има супер якото тяло с такива големи мускули и ме кара да се чувствам като истинска жена. Ау, вау! И те кара да се чувстваш като истинска жена. Само дето ти все още живееш с вашите и не си истинска жена. И накрая като те остави, ама той ме прецак. Айде, ма! Почвай, айде! А, между другото, този пич ме беше включил май в негов клип или стрим, не съм сигурен. Да, туеркаш, айде. Ще го лапаш? А! Ще туеркаш или няма да туеркаш? Мръш, не, ей, не му лаваш, виждай, не му лавади цицката, батко. Ко си ти, бе, папуя? Фащай му я. Айде. Вау! Абе, не, градата фащай му. Бебо, бебчо, казвай му ти така, пляскай ме, мечо, пляскай ме, пляскай ме, мечо. Така добре ли? Не, трябва она да ти казва, пляскай ме, мечо, пляскай ме. Е, Ритко. Абе, остай са ти, Ритко, не буди скучна. Чакай малко, ама не си са, боли. Няма чакай са, ти трябва да му казваш, пляскай ме, мечо. Тя го познава. Е, Кърлеш. Кажи ми какво да това. Са, Кърлеш, ей, Кърлеш. Пляскай ме, мечо. О, не мога. Той е много откачен. Наско, ти ли си? Когато мина 10 години, ние събирам. Взех си кафе. Хубава ли то с кафе? Да. И той е научил неговия език. Какво мислиш за моята приятелка? Какво да мисля? Нищо не мисля. Е, нищо. Все нещо трябва да мислиш. Нормален човек. Грозна ли е? Не е грозна, що да е грозна. Ау. А, значи е хубаво, така ли? И какво мислиш за моята приятелка? Айде! Когато сама си просиш да се скараш с него. А, дупка в стената видя. Брат, Ария, това ли е дупката? Да. Мачкай! Мачкай, греши! Давай! Много сме бавни, ама. Мачкай! Ай, се чакай да видим къде е бомбата, чакай! Бум! Къде е тая бомба? Чакай, спри, не ходи, защото ме бъркаш. Дай в ляво. Трябва да се качиш по стълбите. Готино. А то са свързани очи. И сега бомба. Някъде. Идва бомбата. Завърши се надясно. Бомбата е била до мен, аз въобще не съм я отразила тая бомба. Дупка в стената видя. Гледай! Това ми напомня на Дора изследователката. Не. Имитации. Скъпа мачка на дриха ти е тялото. Диаманти светят в очите ти. Скъпа мачка на дриха ти е тялото. Леле, майко. Диаманти светят право в очите ти. Не са направили обаче пък Криско да имитира Тони Сторано, жалко. Време е да си вземем душ. Хазел пародия! Толкова години ни забраняваше да се къпем. Какво говорите? Не позволявам. И ние заслужаваме да бъдем чисти. Ще махнем кирта от телата си. Ау!
Кой го е гледал това? В този басейн, аз да, няма и ми да беше едно от любимите. Не ви позволявам да се къпете. Айде! Вече сме пълнолетни, майко. Айде, майчице! Всичко свърши, майко. Вече сме чисти. Ау! Кучки, изхарчихте топлата вода. Време е да си вземем душ. Толкова... Не мога. Изхарчихте топлата вода. Колко зла? 14 на 13 ли сте? 16. Нещо, айде някой друг път, като пораснете, и ако ви спра някога, ще си говорим. Добре. Добре. Въпреки, че... Бах, това си. Не, не, не искам да знам ефирме, че. Ема, нещо на хомо ли те обидих? Махай са, бе. Много се извинявам, разбрахме, че внук ви е хомо сапиенс. Моля. Хомо сапиенс не ми се правиш или какво? Добре, а? Хомо сапиенс не ми се правиш? Не, бе, не се правя. Ти някакъв се правиш. Той не знае какво е това. Не знаеш ли какво е хомо сапиенс? Гей. О, майко мила! Не бе, човек, аз имам жена. Пожели хомо сапиенс да се влюби в хетеро сапиенс. О, аз такива не познавам такива работи. Това е хюри ми сапиенс, ми репо сапиенс. Този се обиждате, виждате, че говорите жена, обаче ми приличате на хомо. Аааа, двойна полиция. Вие ми приличате, чакай, хомо! Хомо! Вие на колко знаете? Know how much ticket to minibus? How much? 15 левс. Окей, how much? I'm go to the Dobrich only 40 leva. Ooh. I now no pay taxi. Да. No pay ticket. On go to the Dobrich. I'm stop where is the go all Dobrich. Stop here, ooh, here, no, no problem. You understand? You are the same brand. You когато си спал в часовете по английски. You ticket the same price to bus. Now maybe 10 leva to the bus station, after 15 leva to the bus, how much you pay? Here 40 leva, no problem, stop here, looking all Dobrich. Разбрах какво иска да кажа, не мога да повярвам, че за 40 кинта ще го откара до Dobrich. И ще спира и тука, и там, и където пожелае. А пък буса му бил, не чух кова цена, или по-скоро бях съсредоточен изобщо да разбера нещо. Let's do it. А? We do it. 40 лева? 40 лева, окей. 40 лева. Нави се. Измама. Окей. No go to the bottom. But I want, but you know the town, Debrene. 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 I want to go to this town. Аха. I know how much ticket to minibus? How much? 15 левс. Аха. Лъжи го, че той ще го откара за 40, че буса струва 50. Друг път. Аз дето съм почивал в най-западната част на България, ще отида до най-източната за 50 лева. Аре, моля ти се. Когато колата ти е всички екстри. Е, това е. Мали! Какво е истинското име и на тая малумната? Луна се опитва да ради фънт. Най-малумният, най-грозният и най-дебелият, който се казва Димитър от Кавачев ли? Откъде си? Откъде? Ти не знаеш откъде си. Така е, просто съм космополит. Просто си ужасен, отвратителен простак. Най-големият простак, който съм виждала в живота си, това си ти. Много интересно, че за Волтер се говори и така. Знаеш ли какво ще кажа? И който се живе отстрани. Извинявай, ти си говори каквото искаш, но абсолютно не си интересен. Абсолютно с нищо. Душата ти е толкова черна, че външният ти вид е твоята душа. Аз ти го казвам ето тук, пред камери. Ама, ти не се харесваш. Искам да ти кажа, че първо имаш грозни ръце. Второ, никой не те пита. Никой не ушите те пита. Ти са отвратителни просто. Никой не те пита. И престани да го виждаш, пита, защото за теб аз така. Грозно, ти си без образование. Лошо. Просто ти... тъпа. Ау! Не, няма да продължа с част втора, че ще стане тежко положението. Рандом меме. Хвърли камъни. Как го удари, мале! В момента вижда ли се екрана, госпожа? Това е великата презентация, правена някога. Вижда се. Добре. Опа! Мога да обясня. Не мисля. Интересно ще.
Така. Презентация за рак бургера. В момента вижда ли се екрана, госпожо? Ясно. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.